На стадион Българска армия екипи усилен труд, видя камерата на Спортал БГ. Под ръководството на Александър Чакмаков от Сдружението ЦСКА за винаги, строителни бригади поставят изолация, а след това ще поставят и седалките в сектора. Александър Чакмаков извършва ремонта безкористно, със собствени средства и помощта на останалите деятели от ЦСКА за винаги. Седалките трябва да бъдат поставени до 31 октомври, когато е домакинският двубой на ЦСКА с Берое. След това трябва да бъде ремонтиран сектор Г, но не е сигурно, че той ще бъде готов до края на ноември. Все още обаче няма договор между ръководството на ЦСКА и Сдружението ЦСКА за винаги, което е много странно. Вероятно в понеделник ще има споразумение, макар Александър Томов да е в Хонг-Конг. Следващия етап е изграждането на терените за детско-юношеската школа, които според Чакмаков също ще бъдат построени в бързи срокове. И въпреки всичко е странно, че ръководството на ЦСКА все още не се е ангажирало сериозно с каузата на ЦСКА за винаги.